Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как може да ме намерите в YouTube. Написвате в вашия браузър YouTube. Отваряте ето тази страница на YouTube. И след това си написвате Aerobox. Влизате в филтрите, натискате на Channel и ето това съм аз, Aerobox. Ето това е моята страница. Ето това. Ето всичко това. Ето ще се върна да ви покажа отново. Ето ще ви я подчертая. Ето това е моята страница Aerobox. Ето ме тук. И така. Влизате в нея. Тук имам само 3 видеота за сега. Ще добавя още хардуерни видеота, така и други видеота. Благодаря ви.